искам да ви дам смелост, нашите да се противопоставите. Когато четете това, аз вече ще съм мъртва. Животът не ми е омръзнал. Ценя твърде много живота. Не приемайте несправедливостта. Не им давайте да ми изкарат луд. Видях срам, видях страх, студено ми е на пръстите. Хора, които още носите искрица, чуйте моя вик, съберете сили, изправете се, още има време, не е късно.